Давай, мама! Айде, Елена! Да! Давай, Елена! Ring number 6, Bulgaria, Ukraine. Давай, пак! Точно така, Илинче, давай! Предния крак! Дай, още! Давай, Елена! Два удара имаш! С йопчагито да не те избута! Давай, Елена! Сега ще падни и пак долу чакаш. Лъзга се обаче. Да! Добре! Браво! Точки няма, но няма проблем. Да, Елена! Айде, Елена! Никсън, как е? Да! Това ти е играта, браво! Тисните ръце, човек, Защо такива ми ръце даха има. точки? Защо няма точки? Защото другата ръка май не я върна. Удари, ама не върна ръката. Обаче какви ръце има той момиче, човек? Дишай! Кой е толкова, бро? Какво стане? Чакай, то сега започна, бе. Да, Елина! Аз казвам това германците не играят. Абе, нека да ни... Да. Давай, Елина! Айде, Елена! Опа, не. Илина! Илина! Браво! С една точка.